Да си го повторим. Записвам, да. Този първият отдясно висок, който... Чакай, ами пръстах. Първият висок, този, това е писаклива вапа, се казва. Там отзад за тях са тези близнаците, там където Манчо, те които сме около мусала, където се върви. А този пред нас, триъгълната пирамида, бялата, който се вижда, това се казва Сула вапа, който го скачахме преди няколко седмици. А отляво на Сула вапа, този черното острото, което се вижда наляво, той изглежда по-нисък, но не е съвсем така. Това е оптичната измама, се казва. Това е Ковач. От Ковач, който го скачвахме. А вече тук, това е тук тихата рила зад Ковач, а там вече е Пирин. Най-вдясно, той сега в момента изглежда черен, първия връх, който се вижда така като идеална пирамида, това е връх Пирин. Връх Пирин се казва. Той е Чакай, той не е ли там най-накрая? Да, ето го, той първи се пада аз почвам от тук, да ги казвам. Това е връх Пирин, там после са Далтов, изкачвам го него наскоро, Плешки се казват, и по билото, и следват Байви дупки. Там в дъното има една идеална пирамида, това е... Моратов? Не. Моратов е тук отляво, ще снимем до него. Над хижа Яворов. Разложки Суходол? Да, но вдясно имаше един... Ще ти го кажа сега, че сега дълго ми за главата. Това са Байвите дупки и това е тук двата острите, това са кутелите и кончето в средата, където има сянка отляво, това е кончето с Бански Суходол, двата кутела, двете коти и отляво с дългото рамо, това е вихрен. Вихрен винаги ще го познавате, това е като има трапезовидна форма. Най-отляво високото. Това е вихрен, долу е Хвоинати, той виж колко изглежда ниско под тях, това е Хвоинати, а отляво на Хвоинати е Моратов, който му казват някой малкият вихрен. Защото ако виж формата на вихрен, висок е, виж отляво Моратов е най-също. Значи от кишето погледнеш Моратов, формата му като на вихрен. По-наляво от Хвоинати и Моратов са Дончевите караули и по-наляво още се виждат пистите, това е Тодорка. Пред нас точно, тук отляво къде ми сочи пръст, това е Тодорка. Ще я познавате по пистите, надолу, където върват пистите. Там са отзад са тези бъндаришки чукар, където са тук вече тук е Безбок. Това се вижда много ясно Безбок, аз го виждам прекрасно и Полежан виждам, ама аз знам къде